Оградата на границата с Турция ще бъде ремонтирана следващата седмица, след като пропадна преди дни. Снимки на проблемния участък бяха публикувани в социалните мрежи. Пропадналата част от съоръжението се намира на 12 км от Малко Търново. Според областния управител на Бургас Вълчо Чолаков, причина за това са метеорологичните условия. Повредата не е в резултат на некачествено изпълнение, в резултат на много дъжд, огромни количества, които събират в дере. Събира се огромна земна маса, камъни, дървета, листа, които нанасят поражение върху съоръжението. Виждате, в Черни връх миналата година такава вода отнесе къщи. Темата коментира и бившият вице-премьер Валери Симеонов. Според него сриването на съоръжението не е в резултат на лошо строителство. Първо, снимките са истински. Един участък около 30-40 метра от оградата е отнесен. Участъка се казва Дълбок дол, южно от Сливарово. Това не е далеч от Вълчанов мост, който познава района. И самото наименование трябва да ви говоря, че става въпрос за Дълбок дол. На 29-ти, фактически на 28-ти падна дъжда, на 29-ти става поражението на тези 30-40 метра от оградата. Същия ден може да направите една справка, да чукнете в интернет сайтовете, да видите какво е ставало в Одрин. Наводнението в Одрин. Може да видите кадри. За какво става въпрос? Това струпване и стичане на огромни количества вода е предизвикало повличане на чакъл, на дървета, събаряне на отнасяне на пътища, имаме и снимки за това, и съответно отнасяне на тази част от оградата. За съжаление, така ще бъде и занапред. Припомняме, че оградата по границата с Турция е проверявана и от прокуратурата. Преди дни главният прокурор Сотир Цацаров обяви, че ако проверката потвърди изводите на ДАНС за нарушения при строителството, ще има обвиняеми министри и областни управители.